ден! Следващия трик, който ще ви покажем, се нарича матрицата. Готин трик. Не е много сложен, зависи колко напреднава един човек. Трикът изглежда нещо такова. Така. И пак. Обикновено този трик се прави по няколко пъти. Аз лично съм го правил около 19. Как да го направим? Започваме с трапез. Прехвърляме над дясната ръка и правим double or nothing. Double or nothing може да ви отнеме малко време. След това пускаме от дясната ръка и превъртаме навън, обратно на трапез. Малко по-забързан кадър, трикът нещо такова. И последен път.